Ало, добър ден. Интересуваме в Трифонов Ленд хотела ли звъна в момента? Да, мога ли да ви задам един въпрос, понеже нямам никаква информация. Значи кандидатирах се като един от осиновителите на това куче, което свалиха от Витоша, което аз впоследствие разбрах, че е при вас. Кучето Сорена, доколкото знам, са го кръстили. Значи аз, понеже не знам как стоят нещата, кучето все още ли е при вас? При вас е кучето. Не е давано нито в, доколкото знам, в клиника, ами вече щеше да бъде давано, за да му бъдат извършени прегледи. Кучето е при вас, така ли? Добре. Всъщност, вие имате ли някаква предварителна уговорка с Георги Ташев, до кога ще стои това куче при вас? Не, той ги решава тези неща. Той ги решава тези неща? Да. Това е по попечителството и... Да, защото пък и аз нещо друго току-що разбрах, но не го намирам, че той навсякъде в интернет е писал, че кучето вече е дадено на много добри стопани. А това се оказва, че... Моля? Той ги решава тези неща, да ви казвам. Ама не, аз за това де-факто се обаждам, за да разбера кучето при вас ли е още. Чакайте сега, вие първо ми казвате, че е при вас и после ми казвате какво значение има. Да, няма никакво значение, наистина. Да, затова ви питам, при вас ли да вода ли още преговори, едва ли нещото започнах да вода с него по отношение на осиновяването. И нещо друго, аз разбрах, че вчера Ирен Димова, една от жените, която е била, трябваше да ми се обади, за да дойдеме двете да заведеме кучето на преглед, нали, под негови наставления отново. Аз това, понеже звъня им и на двамата, никой не ми вдига телефон и просто исках да разбера... Моля? Малко ми е неудобно така да говоря с разговор. Все пак и 6:30 ще да чуждо куче обсъждаме. Обсъждаме, да, чуждо куче. Извинявайте за главоболието, аз исках да разбера дали действително, както той пише, кучето е при стопани, оказва се, че кучето е все още при вас. Благодаря ви. Да, благодаря ви. Извинявайте, че толкова рано. Просто не бях спала заради кучето. Лек ден ви желая.